Кремено получили Иванов ареста, освободиха апартамента, от който беше извършени. Вратите му обаче все още остават запечатани. Веднага след като приключи огледът, разследващите се насочиха към друга сграда, разположена точно срещу страничния вход на съдебната палата. Именно пред него се очаквало Владимир Иванов да се Таванското помещение на заседание, а прозорците му се разкрива до бъдния след към входа на съда. Нямаме достатъчно този момент, който е от помещението, да е ползвано от втория екип. Има такава версия, която се проверява. Случайно не е контактен, не е воден разпит с него. Не ясно става, защото Владимир Иванов е избрал при централния вход на съдебната палата. Какви са мотивите на извършителите и защо не е бил охраняван от полиция? Бидейки по домашен арест, местата на които е възможно да се извърши много интересно. Един връзки ще се окаже, че те са привържени на управляващите от това време. Защото тук няма как да се купи земя на първо и Участието на областните управители е формално. Но най-да се разполага с такива материали, нека да изпраща избирателно, да изпраща на всички правителства. Има същото, че продължава да има специалисти в правителството на университета, да сега най-много казва да всички, които сигурно се облагодетелствали контентните имоти. И фирмите, които са купували земите, то се изпрати до парламентарната комисия, която разследва строежите край морето. Хубаво е, че министър да изпрати цялата информация. Защото е хубаво да се сеща не само за нещата, които са случили преди 5 години, е хубаво да се сеща и за нещата, които са случили преди 5 дни. За новините на Нова, Георги Георгиев. 400 работници доброволно, като буде време да сопот, това са отиват синдикати. Като и сезон, видите, които сами си прави, първи завода, да реши да се възползват от предложението на държавата, като обезпечение ще получат сопотска съоръжение, предпочетени въпреки предплатите и по Лондон Полка, с други персони, които да бъдат направени на новото оцепа. Страна след изиновки ще бъдат изключени и ще могат да работят на работа с приятване на индустриали, оператори, механици и електрици. Първо ще започнат с минимална работна заплата, предвиден екип, който чертае обучението и след това зависимо. А машината, на която работи, се получава